Съвети за духовно развитие. Лекция номер 11. Посвещението. Какво значи духовно развитие? Това означава човек да развива интелигентност, да разширява сърцето си, да развива талантите си, да бъде добър син, дъщеря, добър съпруг, съпруга, добър баща, майка, добър служител, да има високо обществено съзнание и поведение, с други думи, да е образцов. Само когато се изградят много добродетели, идват духовните чудеса. Духовните очи се отварят и човекът е поканен да работи усилено не само в земните условия, но и в невидимите. Идва посвещението, но то не се дава, за да гаделичка личното его на човека, а за още повече и още по-трудна работа. То е средство за изпълнение на отговорни задачи. Посветените не знаят какво е отдих или почивка. Окултните школи са школи за посвещение. Има два вида окултни школи – школи на тъмните и школи на светлите сили. Тъмните ложи са материални. Те се стремят към материално благополучие, власт и слава и привличат материални хора. За съжаление, мнозина неопитни, заблудени, наивни хора често отиват при тях. И грешката им много тежко се заплаща. Резултатът е попадане под контрола на духове. Светлите ложи, напротив, са себеотдайни, работят безвъзмездно за хората и обществото, дават всичко, което могат за благополучието и напредъка на човечеството. Те подготвят пророците и дават солидно духовно познание. Чрез тях се получава истинско духовно посвещение и вратите към таинствата една по една се разтварят. Светлите ложи не се крепят на материални блага, а на духовна сила. Тъмните ложи разполагат с пари, с власт и сила, защото се стремят към това. Те имат изградени мрежи от храмове, учреждения, имения по цял свят и плащат добри заплати на служителите си. Агресивни са и се стремят към господство над хората. За съжаление, когато в една светла ложа влезнат материални хора, те започват да се стремят да я преустроят по образеца на организациите на тъмните сили. Това се е случило с доста окултни школи на Запад. Те започват да строят учреждения и назначават платени служители в тях. Те са се отклонили от първоначалния образец и са в смъртна агония. Материализирането им е началото на техния край. Та нима Христос имаше свой храм, свое учреждение и беше на заплата? Нима учителят Петър Дънов създаде отряд от платени работници? Напротив, всичко беше колективно и хората работеха даром и деляха всичко помежду си. Разбирам с голяма болка, че бялото братство в България е тръгнало по западен образец. Нека думите ми бъдат сигнал, за да могат членовете да се опомнят. Бялото братство е тръгнало по пътя на организиране на централизирана организация с платени служители. Изградили са и нова 4-етажна сграда. Аз бих казала, че са си изградили гробница. Това ще бъде краят им. Такава школа не може да стигне далеч. Много школи на Запад формално съществуват или са пред издърхване, защото са станали материални потребители, защото средствата, набирани от членовете, отиват за заплати на служители, за екскурзии в чужбина на ръководителите, вместо да бъдат изразходвани разумно за популяризиране на ценното окултно познание и повдигане на човечеството.